Бивш кандидат депутат се оплака от полицейски произвол в центъра на София. По думите му, униформените не са се легитимирали, когато са поискали да обискират него и приятелите му. От полицията отхвърлят твърденията и казват, че мъжът е проявил агресия, като ухапал техен колега. Вие полиция ли сте или какви сте? Това видео е заснето през нощта на събота срещу неделя в центъра на София. Един от мъжете на клипчето е Виктор Иванов, бивш кандидат депутат на Демократична България. По думите му, той и двама негови приятели са спрени за проверка, когато излизали от подлеза на НДК. Спряха ни за обиск, за притежание на забранени вещества. Автопъту забелязват три лица, видимо потребили алкохол. Едно от лицето казва на съответно предполагам неговите приятели, че в него има марихуана, която ще изпуши в къщи. Иванов твърди, че искал униформените да се легитимират, а те не го направили. От полицията отричат. А според бившия заместник ректор на Академията на МВР, не е необходимо органите на реда да показват служебен документ, ако на униформата си имат значка. Тя е с уникален номер и после по този номер служебно много лесно може да се разбере кой е носил тази значка. Между униформените и Иванов се стигнало до напрежение. Накрая белезниците щракнали. За възпрепятстване на полицейската проверка, лицето са му поставени белезници и е отведено към служебен автомобил. Лицето агресира, започва да се дърпа. Като при опита да бъде качен, лицето ухапва под дясното коляно единия колега. А, вика, де, ти, то много хапа. Те твърдят, че аз докато съм бил с белезници и двама се опитват да съм нанесъл лека телесна повреда на задушно лице. Чрез ухапване по глезено. Което означава, че кръкът на полицая е бил в моята уста, ако е истина. Но аз твърда, че това не е истина. Ето, ето! Вие сте гледали видеото, полицаите по някакъв начин превишили ли са своите правомощия? Това ще бъде изяснено в хода на дисциплинарната проверка, която сме образували. В крайна сметка униформените успели да откарат Иванов в 4-то районно управление. Според мъжа, у него не е имало забранени вещества. Така ли е? От полицията не казват под предтекст, че по случай е образувано досъдебно производство. За BTV новините, Владислава Тричкова.